Добре, последен въпрос. Добре. Малко да минем към либертарианската идея. Добре. И основната и теза, така се каже. Данъците кражба ли са? И ако да, защо? О, със сигурност са кражба. На насилственото изземане на собственост, аз не знам по друг начин как да го опишем. Нали, най-добрият пример, най-добрият доказателство защо данъци са кражба, защото вече са задължителни. Ако не бяха кражба, ако някой не идваше за сила да ти ги взема, нека са доброволни. Нали? Да направи държавата един патреон и да почваме да внасяме пари. DMS в България. Да, DMS. И то, България звучи добре. DMS БАБХ, нали, като примерно си гледал репортажа как БАБХ изнудва тези собствениците на Мимас или на там някаква друга енергийска фирма. И, примерно DMS Валю Топлото, който си е направил, нали, те може би по-младите не го помнят Валю Топлото, ето си беше направил джакузита в кабинета, беше откраднал. Има някакви бегли спомени, че беше там, да. Топлофикация ли беше? Да, шефът топлофикация, да. Беше украл топлофикация. Нали? И ти как ще кажеш, добре, дай да ти дам пари на тебе да продължиш. Да. Нали, излиза бившия премиер, лежи до някакви пачки, кюлчета и ти, да, разбираш, искам да дам още пари за това нещо. Няма. Това е рентата, която управляващите събират от управляваните. Тъй като, нали, говорихме с суверен, нали, българският господател не е истинският суверен, има олигархична структура, нали, той има някаква сила в този процес, но друг контролира в крайна сметка, друга структура контролира процеса и тя събира рента. Така че да, данъците са кражба и даже по-правилното е такова въоръжен грабеж. Защото, нали, кражба е, ако, нали, аз мина и ти щипна портфейла, докато ако ти кажа или давай парите, или отидеш в затвора, едни хора с оръжие ще те вкарат в затвора, значи въоръжен грабеж. Но, нали, тъй като английската фраза е taxation is theft, затова е данъците са кражба. Но да, либертарианството казва, че, нали, зависи коя школа казваш, или изцяло, или повечето функции на държавата са излишни, могат да бъдат отлично изпълнявани от доброволни организации, предприемачи или от сами индивиди. В някои случаи от семейството. Тоест, в значителна част от държавата, някои либертарианци, които казват, че трябва да има три функции държавата, армия, съд и полиция, има и анархисти, които казват нищо от това. То тогава няма да има държава на практика. Да, няма. Ти нямаш и таксейшн абсолютно никакъв, аз не знам как може да има държава. Значи, на доброволни начала ли ще управлява? Фундамента на държавата е таксейшн, да. Абсолютно. Затова, нали, аз съм либертарианец, реакционер, аз смятам, нали, т.е. либертарианство също има школи, разбира се. Моето мнение е, че друго, което трябва, освен разраства на държавата, и други неща са случили последните 100 години, които трябва да бъдат или върната назад, което е по-сложното, или префасонирани, като си говорихме с отглеждане на деца и възможността на жените да ги гледат, по някакъв нов начин да работи, по друго. Нали, в общини, моят тип либертарианство е много критичен към 20 век, към политическите идеи, структури и развитие на 20 век. Критично към войната, критично към централното банкиране, към социалната държава, към образователната система, към работата на научните институции, почти всичко, което е създадено конкретно в 20 век като институции, като начин на опериране на света, според мен е грешно, трябва да бъде или премахнато, т.е. трябва да бъде премахнато и префасонирано в някаква друга форма. Дали ще, взимайки нещо от миналото или измислики нещо в бъдещето, дали ще е биткоин или ще е модела, например, на спомагателните дружества от 19 век, които са се грижили за пенсиите на хората, за здравеопазването им, така нататък. Няма голямо значение. Важното е модел, който е базиран на доброволните начала, а не на кражбата и насилието, което е държавата. Но все пак трябва да има според теб някакви функции, които да изпълнява държавата. Тоест, трябва да има някакви данъци. Не, аз смятам, че не трябва да има. Не трябва да има нищо. Ти си анархист. Да. Значи, тук трябва да направи тази бележка. Не смятам, че това е лесно постижимо, от утре възможно. Трябва да се мине през някаква еволюция, която да създаде тези структури, тези институции, които да работят. Нали? Ако утре спрем полицията, няма да се възцари мир веднага. Нали? Трябва да е възникнало нещо друго, което да работи вече много по-. Защото полицията очевидно работи много зле. Нали? Ще ви припомня Семерджиев и цялата история с катастрофата покрай него. Българската и другите полиции са, нали, може би, една от най-зле работещите институции в света. Не е трудно да си представим, че има нещо по-добро. Нали, даже някои места, където вече съвсем разпадната полицията, нали, Южна Африка, например, си има само частна полиция, държавната пази премиера, примерно.
Тоест, тези институции трябва да възникнат. Трябва да има биткоин, който да замести Федералния резерв. Трябва да има политически структури, като примерно Лихтенщайн, където се използва точно този микс между старо и ново. Нали, имаме в Лихтенщайн, имаме принц, който е като CEO на държавата, обаче в същото време имаме той може да налага вето на почти всичко в тази държава. Той е буквално като CEO. В същото време имаме швейцарския модел на референдумите. Може да има референдуми за почти всичко. CEO-то може да каже вето, обаче има три референдума, на които той не може да наложи вето. Да бъде сменен с друг принц, друг CEO от неговото семейство. Та в Лихтенщайн или в... Окей. Втория референдум, върху който не може да бъде налагано вето е въпроса дали да бъде премахната тази система изобщо, да бъде махната. И третото, което е най-либертарианското, това е всяка махала в Лихтенщайн, който е много малко, той е 40-50 хиляди души, може да гласува за сецесия, може да се откъсне. Може mm-hmm. да каже, тази политическа система ни харесва, ние си правиме наша или се присъединяваме към Австрия, имаме си наш път, гласуваме си референдум и чао. Тая възможност за изход ни доближава, нали, малко ни доближава до ситуацията, в която данъците не са чак толкова кражба. Нали, ако имаш възможност да кажеш не, аз не искам да ги плащам, не искам да повече вие да ме управлява. Но нали, ти трябва да го плащаш в Австрия, в крайна сметка, ако се присъединиш. Не, можеш да направиш, нали, може да направиш сел, независимо. А собствена държава, да. Да, ако искаш. С една махала. С една махала, нали, трудно ще ти е, но въпросът, че тази възможност за изход е там. И това значи, че да, данъците пак продължава се по-скоро кражба, но по-малко. Нали, да не говорим, че Лихтенщайн е също офшорна зона и е с ниски данъци. Така че, е такива модели, които ни водят по пътя на транзишън, на преход, нали, към този нов модел, е пътя към този анархизъм, който в момента е либертариански, който анархокапитализъм му се казва, който съществува за сега в историята, в някакви периоди от историята и в някакви теоретични разработки. Но взимайки тази теория, трябва да се търсят приложимите реални методи за преминаване към тази система.